Днес моя приятел Влади ми е на гости и ще го водя в крепостта на село Червен. Хайде, тръгвайте. Тук сме на стълбите на средновековен град Червен. Айде сега по стълбите, давайте дамата нагоре. Айде. Вижте тук на малко дупка. Че там в тези дупки сигурно е хора. Това не е добре. Взе точно такива дупки. Не, ние сме ходили в един остров, където не знам такива дупки. Даже тук по село. Започваме с източна крепостна стена. Средновековен град Червен се намира само на 34 км от Русе. Намираме се в църква номер 2. Приятели, това е църква номер 4. Отиваме към моста. Изморихте ли се? Айде, напръскайте се малко. Не може да отвижда? Не. Давай, кое е после? Аз съм много добре. Приятели, нашата разходка завърши. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала.